Добро утро! За изминалото денонощие са изследвани 1126 проби или общо до момента 57231, което е отнесено към 1 милион от население 8175. Установени са 44 новозаразени случаи, от тях в болници 17. Активно се е отбелязана в 11 области. Общият брой на лабораторно потвърдените случаи с коронавирусна инфекция е 1955. Разпределението на новозаразените случаи. Благоевград 15. 7 в София, от тях един в Пирогов, 2 в ВМА, 1 в столичната болница Света Ана и 3 амбулаторни. Пазарджик 5, Видин 4 нови случая, Кюстендил също 4, Ямбол 3, Плевен 2, Враца, Кърджали, Монтана и Сливен по 1. Наблюдаваната повишена активност в област Благоевград се дължи на установено огнище в село в община Сатовча. Регионалната здравна инспекция е предприела всички противоепидемични мерки и са установени контактните лица на възникналия на първия случай, като са проведени, разбира се, взети са и пробонабиране и са въведени съответните изолационни мероприятия. Медицински персонал. Регистрирани са 3 нови случая, един на лекар и 2 на медицински сестри, съответно в Пирогов 2 от случаите и в болницата в Пазарджик. Излекувани 444 общо случаи, нови 22. ВМА 5, Пирогов 3, амбулаторни случаи в област София 11, Кюстендил 2 и в Сливен 1. Новоустановени случаи на деца за изминалото денонощие. 5 на възраст между 1 и 18 години, разпределени Благоевград 4, Фямбол 1. Фямбол е детето на годинка и 6 месеца от оформено огнище в определен квартал на град Ямбол. Починали до момента общия брой е 90, като към този брой добавихме 2 нови случая. На мъж на 66 години от починал в Пирогов с онкологично заболяване. Пациентът е бил с 2 отрицателни PCR-а, като на 4 май се е позитивирал теста за коронавирус с PCR и съответно през вчерашния ден в резултат на развита остра дихателна недостатъчност е настъпил смъртен изход. Втория случай е на мъж на 80 години в Александровска болница с редица предложаващи сърдечни заболявания, който също е потвърден за положителен резултат за коронавирусна инфекция. Към момента в болници в страната са 389 пациента, от които 56 са в интензивни отделения. Международната обстановка. За изминалото денонощие приблизително 4 милиона и 101 са установените случаи до момента, като нарастването е с 88997. Починалите в световен мащаб са малко над 280 000, като ново регистрираните смъртни случаи с COVID-19 са 4248. Съединените американски щати, Бразилия и Русия са водещите три държави по новорегистрирани случаи. От останалите европейски държави, Великобритания е с малко над 3800 новорегистрирани случаи, Испания съответно около 2600 и Италия с 1083. С изключение на Турция, която ще споменем в Балканския, от Балканския регион, всички останали европейски държави са отчели под 1000 новорегистрирани случаи. Продължаваме с съпоставката в трети държави от северни държави от, Европа, които следим поради различната предприета здравна политика.
Отнесено към последните 24 часа, в Швеция са регистрирани нови 656 случая, в Нидерландия 289 и в Дания съответно 101. На Балканския полуостров, както вече бе споменато, Турция е с 1546 нови случаи и 50 смъртни случаи, Румъния съответно 320 нови случаи и 16 смъртни, и Сърбия 89 нови и 4 смъртни случаи. Само една държава е с под 10 случая, това е Албания, с 6 нови случаи. Благодаря ви за вниманието.